Здравейте! От Агроградина ви представяме стартов пакет с семена миксът пипер. В него ще откриете сортове като пипер болярска камба, пипер фамилия, пипер чорбаджийски, пипер сладки рибки, както и пипер писарска капия. В нашата кутия има също така торфени саксийки, които са напълно подходящи за всякакъв вид разсъд, тъй като са биоразградими. Тор за пипер, съдържащ микро и макроелементи, подходящ както за капково, така и за листно напояване. Универсален торфен субстрат и табелки за записване на различните сортове. Ще откриете още стартови пакети и колекции на нашия сайт Agrogradina.bg, както и на физическия ни обект в град София, квартал Суходол, улица Траян Танев, номер 30.